Здрави, хубава вечер ви желая. Чао, до чуване. Ало, добър вечер. Ало. Добър вечер, добър вечер. Добър вечер. Здрасти, кой се обажда? Георги от Враца съм. Георги, откъде от Враца? Вече ми трябва китайски преводач. Колеги, преводач от Охан. Така. Давай, Георги. Ще ми пуснеш ли Ой, тигре, тигре? Да, бе, заредена е, бе, Георги. Заредена е тази песен, бе. Кой вика там, бе, Георги? Мани го, бе. Мани го това, бе. Много мили слова. Обичам такива цветущи изказвания. Ой! Кой те ядосва, бе? Кой те ядосва па тебе, бе? Живи и здрави ще чуем от Тигре по някое време. Поздрави имаме за Иван Георгиев, за Таня, жена му, за Дейвид от Сливен, поздрави за Георги от Враца. Много специални поздрави и за всички от Ивайловград. Поздрави за Нели, за Бени и цялата компания. Много специално и за Борислав от Великобритания. Поздрави имаме за Йоана, за Емо Зверо, за Сашо Джипа, за Поли, за Плевен и компания на здраве. Поздрави и за Александър, за Валю и за Гошо. Много специални поздрави за Митко Лудия. Вергил ми се обади от Белградчик. Поздрави имаме за Бат Тошко, за Ба Иван, за Синитово и компания. Поздрави и за Доника Радева, която ще стане Петкова много скоро. Поздрави и за Иван Александров, поздрави за Йоана, Краси ми се обади от София, на здраве на цялата компания. Поздрави и за Деси, която ми звъна от Бела черква, поздрави за Димитричка и компания. Поздрави и за Ичката от Гълъбово, за Атанас и компанията, и за Йоана, Христо и Деси, нашите приятели от Драгичево. Поздрави имаме и за Иван от Конаре, поздрави и за Татко Барба, както и за Иван и неговите приятели. Поздрави и за Лондон, Йоската и всички негови роднини, живи и здрави. Поздрави имаме и за бате Дени, който е рожденик, Димитър ми се обади. От град Костенец ние продължаваме с музика.